Коментарът ми за мача е, че това, което се очакваше като начин на игра от страна на Локомотив, от наша страна се потвърди изцяло на терена. С оглед това, че терена така не беше на добро ниво, знаехме, че ще има повече статични положения пред двете врати, ще има повече така борба в средата на терена. Не се умяхме да се възползваме от ситуациите, които имахме. От друга страна, също така ситуацията пред нашата врата, които станаха, също бяха след статични положения, дори и гола, който отбелязва Локомотив. Не смятам, че се получи добър матч, като изключим, нали, трите точки, които Локомотив спечели. Не смятам, че се получи добър матч. Благодаря, господин Здравков, за коментара. Колеги, заповядайте за въпроси. Господин Здравков, какви мерки ще вземете, за да изглежда Левски по-добре, тъй като и двата матча от началото на сезона нещата не стоят хубаво? Да, така е. Определено съм съгласен, че нещата не стоят по най-добрия начин. Всичките проблеми, които ни съпътстваха и в подготовката, се показаха и в предишния, и в този матч. Пак казвам, това, което правим, всичко се прави в движение, трудно се напасват нещата. Всички имаме така отговорност и вина за това нещо. Ако вината е само в мене, току-що заявих на Христо Йолов, че да преценяваме в понеделник, ако решат, може да назначат нов треньор. Напитай ви въпрос за Чънко. Ви пак казвам, ние не можахме да играем в футбол, нито можахме да си я подаваме като хората, нито да атакуваме като хората. Единственото, което правихме горе-долу добре, беше така играта на целия отбор в защита, но в никакъв случай това не е футбол да се браниш. Ситуациите, които имахме, не са били много наброй, но тези, които имахме, ги пропуснахме с лекота. И съвсем нормално е да не бъде доволен, и то не само той, а всеки един човек, който гледа мача днес, не би трябвало да бъде доволен. Други въпроси към Антони Здравков, старши тренер на Левски?